Шини, аз съм Danger Gaming. Днес като цъкаме поредния епизод на Clash Royale. Още не съм я познал. Първо да ви покажа една снимка, която адски много ме задоволя. Не, да се измислих. Падам със супер медикал чест, който сега ще ви го докажа, че го имам. Не искам се пад. Втория легендарна, дано имам, дано. Едва ли е писано, защото от супер медикал чест не се падат много. Това е новия ми клан, кър 7. Така съм от тук, вече съм арена 8, както знаете. Имам Ice Spirit, Fire Spirit. Така. Това не ми е тестито. Ей, това ми е тестито, да. Така, добре. Сега влизаме, за да видите акаунта ми Супер Спир. Защото там е Супер Медикал честа. Ще им се беше в Дилман, аз Дилман. Кой колко знае, не игра там много. И сега ще увидим. Така, ето. Ето. Супер Медикал чест. Това е първия ми. Първолашкия ми. Първия ми. Супер Медикал чест. Първия ми. Това е плана. Дано ми са падне легендарна. 15, значи. Утре трябва да запиша колко. Така, едва ли ще ми са падне легендарна, ама на късмета разчитам. Днес ще играем геймплей. Трябва да се дигнем на арена 7. Дигаме се на арена 7, свършвам епизода. И това е. Ма няма да е толкова лесно. Този епизод ще е мини епизод. Ще бада някакъв туха. Този епизод ще е мини епизод. Защото ми омръзна да ми се качат по 1000 часа клиповете. И това реших да е мини епизод. Добре, пускай код се защо. Добре. Стига бе! Are you serious with kidding me? No, I not. No, I don't know. Стига. Чек. Ако ми бяхте казали, че си на гигант, знаех ли? 7 лева все пак. Не знам какви изненади още крима. Не ми харесват много. Така. Не знам какво да ви кажа. Мраза бомбари. Хайде бе. Добре. Знам, че има зап, ма какво правя? Такъв е живот. Добре. Достатъчно защото малко са окчухках. Телевизация не би пекота. Били такива, те са горе. Така. Чакам. Отпусни, аз му пускам. Няма да се цъкам пръста на Хокрейдъра. Как да го сложа? Как да го махна? Уи, Огън! Селото се запали в Агаполис. Сега. Чакам сад 1, сад 2, сад 3. На път имаше 1000 сад. Пека лео 2. Fuck shit. Получавам Хокрайдър, значи какво правим? Ах, мама ти бомбърска, значи как манерват тия бомбари, така ще ми оглюме един. Палци в устата. Сняват на идея.
Ай, давай, Пека. Искам да удариш колата. Не успя още един път, ма поне бих. Този епизод ще е мини. Мини. Вената прави гига, аз правя мини. Що е някакъв проблем да имате? Бихме го... Ай, чао. Дам са изхилям малко в лицето. Аз чета тия типс. Сериозно, сега ще ми удари, знаете, какви гадни карти. Знам ги тия. Ай, пускай. Гудликец. Няма кога му пусна, най-тъпото ми даваха тук. Обичам да щам пръсти. Когато съм нервен го правя. Малко помага, малко не мислета. Какво е живота. Браво, бе! Бах, слайка лудо. Поик! Добре, за сега го водя, но не бива толкова много да се изтървам, за да падам. Ама аз малко съм болен. И малко кашлям. Той се лечи по гласа. Аз после се учуя на клипа, защото различен е на клипа. Много различно се чуя на клипа, тук. Малко ма нервят тия гоблин бари. Той ги вземам да ги махам. Айде гледаме някакъв. Нищо. Що? Нищо. Батко ми е на мен. Айде с тия гоблин хъто е много манера. Право не съм върху себе си. Издислав. За кого познах това там? Да си има. Малко съм насран, малко съм посран. Някой. Ковка. Нямам си идея какво да кажа. Някой пускам пека на това. Рахак бъртен, той е много ясно, че няма го взема на трема. Хайде да са по... За кеф. Голям Издислав си бил ти, бе. Значи... Има голям Издислав бил този, бе. Професор Издислав. Издирван през 1959, последно видян на Горска поляна. Няма. Издислав не дава така да забре. Ало. Добре, бихме, арена 7 сме. Е. Кой е? Аз качих на арена 7, нали? Да, качих се. Това ще бъде всичко, този клип, нали, казва мини епизод. Качихме се на арена 7, това целяхме и... Включвам го, закачай се и... Виждам.